What the fuck? Поздрав на сите дечки, лаки царе со вас. Замисли од кога ма немте видено пред компјутер. Ето сега ма гледите. Значи, шо правиме Вайн? Вайн играеме Fortnite, вата. Ме, значи, мја кладете чивијата в газо да почнем Fortnite да играм. И денеска со мојот другар Марко, Марко Джипи Цветковски. Ха-ха-ха-ха, what the fuck? Играеме Fortnite за прв път. Значи, мислам, јас, он наиграе повеќе време. Ама знаете, оти сега дойде нов мод, нов Battle Pass, не знам како врна старта сезона, бла-бла-бла-бла. И сето тоа нема повлече мене, сето дека не чу јах, оти Eminem го кладеле во Fortnite и бех као... Одма мора да уклучам да го најдам Eminem. И сега уклучам за да видиме шо ќе биде со Eminem. Иначе Вулверхамптон и Барнли ја гледам 1-0 е половреме, морам да го изгасам за да не ми го взиме вниманието. Што значи влеме во Fortnite? Се надевам оти не ме го изгубано скилот и оти се сме се уште премного јаки. Валда, не треба малце фейскем од по-лево да биде? Чеке да видам. И сега е на којнот, е, сега е веќе друго. Сега е веќе друго. Тоа е тоа. Одама јако. Connecting. Да видиме што се дешава. Јас сум изхайпан, бате. Двај чекам да видам Eminem што ќе направи. Гледах нешто на TikTok. А? Гледах нешто на TikTok и беше као хайп, ама знаеш го дупа као тие шо лафат новинарто за апчините као фармацеутом нешто, бла бла бла. Али сега ќе видиме во главно. Ајде да видиме што се дешава. Лего! What the fuck? Зашо Лего, бе? Ока. Rocket Racing, да ти. Ма, Rocket League мора да клада, так не клада, не биве, бат. Чуј само да намалю малце гласот од играт. За малце, е така. Добро, добро, не, Марес. За сега. Дека Eminem е работа. Как да го видам Eminem? А нема трейлер за Eminem нешто? Next, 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 next. Шо ќе ме ва кола? Зашо има бате Rocket League? Шо има Rocket League да се меше со Fortnite, мен не ме е јасно. Има в маптек, може да најдеш коли. И зашо мене кола ми даве? Шо можам да еквипнам кола? Шо можам да правам? Па ќе скин за кола. What the fuck? Ајде нека стоа таки. Ма сите еквипки им дам, бато. Ей, Octo, Squid Game, what the fuck? Сајаш да играем Squid Game? Ај друг пат ке играем Squid Game. Сајаш Zero Build, да не билдиме. Сајаш? По безде е така, добра, супер. Локер, че видим шо имам во локер. Ма бат те скинавт. И добра, имам не е безич. Удека во скин го имам ес. What the fuck? Окей. Окей. Маре се скинут. Кој ва ебе? Ей! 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 Бега, бе. Чекай, земам. Ей, Петър Грифин! What the fuck? Дека е Петър Грифин? Копиле ни едно. Не, не батл пас. Нема, не го даве. До втората страна, до четвртата страна. Даве, после е заключено се. Копиляши. Чекай, аз Eminem да го найдам. Fortnite crew, шо е Fortnite crew? А, не, не, фала, не, не. Па тамо дегде? Ама нема до четвртата страна ми даве. А, јаго, бе, на втора бил. Чек да бе, и да ти ебам. Ма треба по-дебел да го направат бе. Ма фет фобик от себе ви. Фет фобик от себе ви. Чек да го најдам Eminem. Дека Eminem бе. И ше ова Хамилтон да ти ебам. Ма преслаби. Кој е ова пантер некој блек? Ке има и глайдер хеликоптер с Петър Грифин и капра. What the fuck? Ей, яко Eminem! What the fuck? Real Slim Shady, чек да бе. И да ти ево мајката. Јако е бе. Ма, много е скъп бе. Донирајте ми долу, значи Thanksgiving чат, за да играеме Fortnite со Eminem. Minimen, what's that upon me? What? Чек, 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 чек. Zero battle, така ли? Select, добро. Мале, колку мода ви има бата, мислиш на free flavom да ти е. Шо е сега во? На, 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 what the fuck, we have your banana. What the fuck? И колко е clean, бате.
60 FPS, 120, не знам колко FPS е ова. 120, ама локна на мен на 120. Ние, шо гата Сан Андреас, рипе по возът. Трябва да пукам. А, не. Малей. Сколпкла, дали ми ще играем, бате, Rainbow Six Siege. Sage, Siege, така нещо. Шо са ви слърпа, бе? Ма, тигър, кладели. Граплер, имам, шо е вола, бе? Ма, бог да чува. Ва, бата, ако ти... Текен станала, да ти. What the fuck? Ха-ха! Окей. Кул! Дейм! Ой, мен! Реди? И, what the fuck? Транспортерс, така ли се вика? Транспортерс! What the fuck, Трансформерс? Chapter 5, Season 1, окей. Okay. Иначе от Chapter 1 играм, така да аз съм най-OG плеер, що може да постоя. Имам едно видео да ще играм Fortnite много отдавна. Ууа, ми го е бавай, бе, чо? ВТФ се избагира автобус. Имиш воз, да знаеш. Ков воз, бе? А, не ми ти. Аз те играх дека. Сега ще там дойме, или? Ма, ме, джабе ми тагириш, бате, нищо нема. А шо има воз, шо дава то воз? Ай, кой има в Плизан пиаца, да ти, а? В пиаца, в центъра, че? Миша, сега жаве ме. Ай. Че да видим? Айма. Дали още една каквото работа? Да, то мареса. Добро, всяки виме как функционира Fortnite. Мен ако мареса може и по-често да вагам видео. А вие пишайте ми в коментари дали сакте по-често да вагам видео от Fortnite. Али аз мислям дефинитивно да. И плюс ке правиме custom games. Значи с вас заедно ке играме Squid Game, ке играеме No Builds, ке играеме сващавата. Ке изпробаваме се. Все пак мислям дека е добро то. Пишайте ми в коментари шо мислите и дали сакте да направиме нещо као наше. Заедничко, Лаки Цар е Fortnite, WTF, шо се губиш? Ма, забрих от се фълутом, бъд. Шо ева бомба X? Шо ева X сина бомба, Марко? Да не е нещо... Шо ева, че да имам каса вики, ама не пише ни каса вики. Shieldbreaker MP. What the fuck? Малей, кършил бомби, во. Ово, бомби, shield кършил, аз мислях, ти даве shield-ът, ям. Пан... Ама не, много, много съм глуп. Значи пише Shield Breaker и не ми такнува шо е. Гледи момент. Не, шо да гледам? Па можеш да пиеш Shield и да одиш. А, па можеш и пред тоа, бе. Ей, малей. Не, шо, па можеш е, бе. Малей. Чек са. Шо е тоа? ВТФ, шо е вова? Не. Чекай малко. Уй, яко е. Чекай да одам да видим. Ааа! What the fuck? Кога ищ... Бат, шо е... Много е OP да тая ебум! Преслава! Не, ой, ретърт лоби, аз кладех ранкет. А? Аз кладех ранкет. Как кладе ранг? Ау, да бе, в твоя лоби сме. Бе, мани вие глупости, бе. Как да он бе в лоби, бе? Мани вие глупости, бе, да ба, майка му, бе. Ма седи доле, сисо! Немой да си врисно! ВТФ, кажа, ти трябва реди да одам, бе. Аймо, втор гейм, сега ке ви миша ке бием. Валидо, ке ви име, не знам. А шо е сега во златното, например, тук? Во яйце или миш? ВТФ? Ма, дека у фрици и бици кьо е, уф... Е, ти е бос. Там дой ме садиш? Ей, шо скупа толкова рано? Ми ти мислях на рици кьо има да ти имам. Златно за шо е, то ти е Питър Грифин доле. И шо трябва да му правим на тоа, и? Трябва да го изтепиш. И шек ми да? Ба лути да бе. Кой го е бе? В моята куки има некои? Ело е место, кой ми руши. Иди
Така е братът, бе. What the fuck? Аааа! Yes! Ма колко съм слаб, леле! Шо ева? Уу, чилд! И плюс някой си там джамп. Забрих как се вики. Окей. Пришу тук. Смарт. Сега ке видим? Кой е тази ева? Сега е шилд. Я се два един. Сега е шилд. Бегай бе. Ле, колко съм слаб. Бата, нямам игра на дълго време и курташак ми се дешава. Шо е вала сега? Некой граплер блейд. Бриши от тука бе. Еван да кой го е бе. И шо да лъжиш, са пия чилда, ядам кокос и вместо с том да тям. Абе кокос, чилд, дупче го. И има некое злато тук. Шо ева? Хайд. What the fuck? Лео, в некоя шахта влезех. Ааа, мау, в стормот. Ма много съм глуп, бе. И сега ви колко съм още по-глуп. На место пада влезам в шахтата да ме върне, и аз търчам, бата. По стормот. Е, ао, боже. Глупо, глупо створение. Внатре ли са ви? Слуш ли бе? Шеф! Малей, айм ли? Шеф, шеф, хелп, много ботови им. The fuck? Ай. Така ги направим. Не знам шо е ва мапа, ама... Ще взем воа. Бегай. Види сега да ебо майка му. Ай, бришу тук. Ма много бързо цвите зонта, бе. Пришивай от тук, да ти еба матър. Кола може имаш. Защо толкова бързо си... Ма, тук ми се каме. Защо толкова бързо си сезонта? Марко, бегай! Дали ке изпаднам от зонта? У, курвата бърза е да ти ебам. Добра е! Джеранимо! Шо ева кластер клинджер? Пук ева ли да нещо това да тим? Ну да тим, мушта бандаж на мойш над 75 да уклавиш. Много глупа е Fortnite! Защо да не можеш да се избандажираш до 100? Шо е това? Та моем или шо правим? Шо ева? Мош. Дек си ти бе, човек? Догам. Уй, шо прави? Шо ева? У, мош. А воя със скоуп, как, че, можеш ли скоуп да се кладиш?
Малей, бате, мислиш PUBG играм. У, минус 27. Минус пейс 4. Минус 41. Минус 95 е това. Единият. Шилд нема. Как другият? Минус 27. Единият е отепан горе, гледам му изпадна такво. Не знам дали ти го утъпа, кой знае. Колко кило имиш, бе? Минус много лоу. Позови каменът. А! Минус 68 нокън и мен манука. Можем някак да избегам. Пуки го курац на кода да му еба майката. Позови каменът. Браво, Бибърс. Браво! Ай, вакя, земме, мислим, така ми стоя. Возо ти иде. Не флеби в него на обратна насока кея носи. Дай ми меткет само, друго ще сега вземи. А шо е воз златното? И ваца взем. Види сега дай бо майкам. Вау, преживяваме! Ей, Скарсо прегушува, че уше воне бег видел. Шо ми даде, кога аз метки циклавах? Или он автоматски малече е за дека чином. Ей, снайпер! Майка взема и снайпер да ти имам. Що е тоа шо пукна там? Не знам шо е тоа. Ела. Ела тука има флоубери. Не знам шо е флоубери, ама. На! Не, тоа не е за шо. Не знам зашо е. Зашо е тоа? А го апнеш. И ти дава шилд, бе, шо ти е? Люги! А не, бот бил. Люги на мене, ама сварно ваа път. Беги, Марко, беги. Добро. Всяк инфернум шилд брейкър. Нокън. Пазвам. Ей, абе, шо е во, бе? Абе, ба е ненормална работа, бе, да ти ебам, Fortnite да ти ебам. Много е слаба играта, бата. Ни го гледам, ни нищо хедшот ми дава, бе, ти ебам, матер да ти ебам. Ау, курац, бе. Много слаба играта. Абе, бришка, преслаба игра, сам мочам на играта, глупа да сам мочам. Бате, не го гледам, ми дава хедшот да ти ебам. И то, и аз бех на 100, и колко, немах шилд и 100, така бум, даун. What the fuck? И важи да ти ебам, и глупи, от аз не увидех. Не знам шо е тоа, бе, играй сега, се изнервирах фул. Ти е вон матър да ти е вон. Шо е воа, бе? На кое моуджо е воа? Да. ВТФ. Айде, бе, ке вземахме win, не е фер. Знаеш как го нуках тоа, бате, му замах, бате, нема промаши глав, значи му правам пр и толко. Аз ги изтепах, ама умрех от зона, немах метките. Ма преслабо. Водите ме, узмите ми све. Тамо ли кой има, бе? Много люги има, бата, а нямам пушка. Това е тилтът. Тилтът? Защо тилтът кой? А, и ще ма заеба тук да дам. И тенис. На Новак Джокович. Нисмо тук градски. Сви смо... Окей. Окей. Уу, а, кой е Скар.
Марко, имаш нещо? Аз имам шатган и скар. Аз имам шатган и скар, одам да се тепам. Окей, не гледам човек, все още вземи меткитката и шибам. Поски кажеш, нямам во, нямам тоа. Че слушам покайни. Идам. Не, що ти го и шибаш да отивам. Обявяй го. 117 му замах да ти еба майката. Ей! Умри да ти еба матер. Айде, бриш от тука. Гази ги, бе! Ма, срекята фатиговата, ви на колко си? На. Дай, бе, руши се. Бай, бе, да ти... Ти ли търчиш куткоин? Да. Ел шил да ти дам. На. 22, ел. Ел тогава е. Дек. Защо тука дека кърша, дека чука чукан. Зонт, а не, грешка чух. Big Shield, ти трябва, не? Не, да бе и тук. Окей, окей. Ей, G-Wagon, G-Wagon! Чек. И, добре. Чей сега? Во, шатган сега же ми кажеш? Iron Warrior Friends, я от шотган не фало. Де кой ме? Ма, ке те питах как се излева от колд. Мислях суфа да изпадна от тема, забрих от суфа, отварям ковчези. Ковчези отваря. А например, вие соларните панели тука, можеш да ги скършиш, например, и бакъра да им го береш да го продавиш. И шо? Продаем бакърда там. На. Ода ма яко! Ой ме се пукме или шо ги правим? Шо ги сега правим? Домната антента там или не? Отвърки тука не гляди канари. Зоната. Тък има некои. Ой доле. Ма лей. Летим на кров. Ма, събрачайна. Ей, некои пливе. Яла бе, пичка ли ти татковина аз на тебе? Умри да ти ебо майката! Ей, бега бе! Чеки дом да му скършам шилд, стой. Стой, не, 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 не го тепи да му скършам шилд, стой. Ви сега, шо гумнар. Ще сак ще прави, бе. Аз защо не ми си играе Fortnite с никой? Сам си играм, ми стилят кила, бе, само. И шо са ти имиш 8 кила да ти ебам? И аз един имам, 6 имиш. Колко шуми ми заяр? Нямам. 300 имам да тая имам. Дай дропиш. Да бе ти стилове ми килиш. Килове ми стилиш. Сега ти дам, чеки. Ей, левел ап, мамоу. Ял тук. Ап фулс. Но добре, аз ги изкършам да не изкърша някой друг. На. Пола ти да ги да ти имам. Yes! Чакай бе, си взем куршум, това ти имам и бот от глуп. А ти си са, добър. Да, ти имам бот от. Бегай бе! Са, имаш дабл шатган или па не е дозволено? Още не е дозволено. Добро, той от кого нерфнал, ти беше много яко и мисля ти не планира да опушкат.
Ева да ме опуща на вас зона, ама таван, че лоджи го беше. Как не може да опуща? Това ми. Запуши го! Со мојта кера! Ми са падна леджи скар, леджи снайпер у свари. Как бе да вземам таков? Ти ти го вземиш медальонът, да покажем дека си на мапа. Кой е жълто бе? На мапа гледаш да тайм. Не гледам нищо. Това, то кругът ли бе? А? Мя да и пречекмеше. И ми ще кушваме за снайпер, може. М? Слуш ли? А? Кушваме за снайпер. Аз да стина на воз да нема никой. А воз може да та плесна, ако застанеш пред него. И ще е сата? Чест да бе, идвам. Идвам ти, мяко. Ай би бърз да ебо майката и чест, глуп! Висак, изпадна от зоната! Хайде, да, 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 да! Не, не, не. Ей, шо глупост е да ти, аз мислях, кой знаеш шо? Айма, шеф. Яла море ти тука. Фатя, бе! Вие не може са фата да ти. Шо беш тоа сега? Глеш декс, ама остай не чепе. Ако се фърна му тука? Нищо ел. Ел една пе! Малей! Малей! What a save! Добре, имах метки, таки ма спасуваш. Ей, са буста. Ма са буста. Са работна. И шилдове. Минус 121! На тоа горе, тоа там. Добро, 121. Бра. Тоа шо го, тоа шо го скинах, го шат га назираа. Мил навакше. Ме шатганизирајо. Ух, ти вземах топар. Ел кај ме тук гора, ама тук да не са вијалюи тоа ебо мајкам. Са јеби го, ише четворујци има, да са, да не са мора да, да, да не сакме мораме да... Само да не испадна тоа некоја гармушка да ебо мајкам. Е, ел на тоа рифтот кај ме, саиш? А? Саиш или не саиш? Така. Сакри ме като пички. Го гледам. Да опогавам 121, не. А? О, тебе нема снайпери со скоуп, да ебо майкам. Ел тук е миша, нека са те потони 2 на 2. Е, тук мислам не нагледат. Ей, а. Ай, уш един. Аман, укурац. Един е сам, значи. Яй ги, Марко. Го гледаш, ама остай, не чепки, некс. Я го един горе се качува. Са, зашо да та ебам? Платиони отгоре. Яро, дек сак некова, че са мери, никой ме горе. Зашо мора горе да ем? Седи, има време. Ел тук? Стой тук. Ако сега се качваме с рифт горе и после от лаунчпей от кирипме. А? 2-2-1 сме, знаеш, не ли? Добро, некоя от они, па ние, он с лаунчпей от, па ние от тук и нападнеме с рифтот, го имаме рифтот, живо. Next thought. Ай, му ще малце win. Само да не запукат. Сега се и не рипи да еба майкам. Че? Ей, а защо в зоната треба да търчки ме, као? Ма. Сега, де кой ще там да ти имам? Да се крием да не знам, съм под ник. А, ой ме на рифтот или не? Мирно. Мами, само очекай се помочим деба майка му.
Wow! Ajmo. Ajde, Marko! Zonta! Ko je taj evo? Ja, bata, sadiš, moraš. Googlam. Deka, tam je voa! Ano, neće go izrokme. Abe, pozaj men ma pukat, ne možemo da go izrokme. Deka, drugit? Daj mi meti. Na! Pobrzo da ga izejiš. Abe, ajbe, manu kave, Marko me dajbam, majko mu dajbam. Ama, ajde be. Ne interesno, vate. Medkit, petkit, kurvi. Ne igram, ve. Mene, ti se najbolj dojme na rift. A kak je izbegahme, Marko, drugše? U lekata, zonta miš lete. Še sak te prvejit? To je to za ovo video. Ако сакате, пишајте ми ново видео и се загледавме во новото. Ај со здравје, се изнервирах ја до тука. Следниот видео геймплей зиме Виктори Рояле.